Ето, ако не се изходи от тая база, ние няма да стигнем до никъде. Голема грешка ще направим. И зато и нашето ръководство, по-специално Политбюро, твърдо застана на тая позиция, че ние имаме работа с недоразвито общество. Или ако вземем, да не се разпростирам, ако вземем, социализъма е едно недоносче. Ето това е самата истина. Недоносче. Решението вече, мисля, ще се публикува утре, не, а други ден ще се публикува. Значи отива се на принципно ново, където държавата не е главният фактор, а главният фактор са хората. Трябва да кажем, че онова съдържание, което се намира в западните фирми, концерни, напълно нас не удовлетворява. И без него ние не можем да разгърнем фирмената организация. Но без конвертуемост на нашата валута ние не можем да вървим напред. Отиваме на принципно нов данък. Освен това, частна практика на всички лекари в свободното време. Отива се към деполитизиране на икономическите отношения и търговските отношения. И от тук идване до Народното събрание, до нова конституция, нов устав. Обстановката е изключително тежка. Изключително тежка ще бъде поне тук една година или година и половина, може би 2 години. Изключително тежка. За една страна малка като България, едно разтърсване. Това, което става в социалистическата общност. Другари, вие имате информация и ние имаме информация. Никъде положението не е добро. Събитията и в Унгария, и в Полша се развиха по нашия сценарий. И очевидно демократизъма и гласността ще вземат широки размери. Но при други условия вече, когато хората разберат какво работят, какво получават и така нататък, когато ги поставиш при реални условия. Ако той само ще слуша лозунги, той ще слуша, ще аплодира, после това ясно е какво ще направи. И много добри условия се създават сега. Демокрация. Ужас. Жалко, че аз не съм млад. Жалко, че аз не съм млад да развея байрака на митинговата демокрация. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има материал за митингова демонстрация. Но вече съм годините и няма да ми стигнат силите.